Хора, само да кажа, ужасно съжалявам, че в този клип голяма част от него много не ме чувате от силния шум. Например, ето тук. Не, хора, аз тук говорих, че такова, че всъщност играта аз съм я изтеглил преди няколко дни, просто не съм я пробвал. И на... Обаче, честно казано, да, просто съжалявам, това е клипа, просто съжалявам, че в този клип беше доста шум, не се чуваше почти нищо, докато говорих и чао.